Той тръгна да си върна кафето и излезна един работник, защото няма никой в офиса. Вика, дай на рампа е, да те разтоварваме. Аз не съм махнал коланите, защото тук на Валтерските на маркета коланите са фиксирани долу. А, чакай, бе, не се паркирал с кабината към рампата, аз като тия форумните профита, защото веднъж бех на едно интервю. Такова и ти викат там, паркирайте на рампата, и един пита с кабината напред ли? И... то дигна... Тия профита от Фейсбука с кабината напред паркират на рампа. Я ми бата Иво, сега ще оцели ли рампата или като Фейсбук профитът. Я още малко да изправиме. Да видим от дясната страна как сме. Много сме минали. И ти като Фейсбук профитът, бата Иво, що така? Бълъжки захождаш. Да. Криво ляло и оцелихме рампата с 1000 маневри. Ама какво се прави? Некой ден и аз ще стана профи като тия във Фейсбук. Не може всички да са като тях. Трябва да има и новобранци като мен и така. Ай, бандът! Ай, много весело и умната. И така, на рампа се паркира с кабината към рампата, да знаете. Айде.